Здравейте, казвам се Люси Кунева. Майка съм на две прекрасни деца, Борко и Криси. Криси е нашето специално дете. Той е с умствено изоставане, но благодарение на нашите огромни усилия постигнахме големи резултати с него. Нещото, с което аз се занимавам, за да помагам вкъщи, това са частни уроци по английски език. Преподавам както на деца, така и на възрастни. Завършила съм английска филология. Занятията за всяко дете са разработени индивидуално, по интересен за него начин. Използвам различни игри, флашкарти, а понякога и изработваме крафт изделия, за да поддържаме желанието на детето да учи. Преди 2 години, когато бях в един от най-тежките си периоди, групата купи подарък от майка на дете с увреждане. Ми даде голям кураж, накараме да повярвам в доброто отново и да продължавам напред въпреки всичко. Преподаването на уроци е нещо, с което винаги съм искала да се занимавам. Правя го с голямо удоволствие и се опитвам, освен учител, да бъда и приятел с всяко дете. Благодаря.